Стратегията на България за влизане в Шенген е да преговаря за сухопътните граници. Това заяви премиерът на България Николай Денков по време на среща на лидерите на Европейския съюз в Брюксел. Той съобщи, че Унгария е изпратила официално съобщение до България, че ако страната ни не премахне таксата за пренос на руски газ, Будапеща ще наложи вето за присъединяването ни към Шенген. Стратегията е да преговаряме за сухопътните граници. Подготвили сме вече предложение. Тази сутрин го видях. Ще го изпратим на Австрия. Разбира се, ще използваме и Европейската комисия като медиатор в тези преговори, така че продължаваме. Имате ли срещи в рамките на... Още вчера успях да говоря и с президента фон дер Лайен, и с президента на Румъния, и с Нехамер, така че предварителните разговори вече се състояха. Всички има желание да се продължи този разговор, така че ще използваме днеска и утре да преговарям. Това, което не искаме, е да оставаме заложници на решения, които нямат общо с обща логика на развитие на Европейския съюз. Така че това, което се опитваме, е да избегнем необходимост отново да влизаме в решение на Европейския съвет, което изисква единодушие.